Помните ли ми от миналия сезон на X-Factor, където правих носа? Миналата година отпаднах, но тази година ще трябва да отида на финал. Казвам се Томислав Станев, на 31 години съм, от Горна Оряховица, работя тук в Лярски цех. Моята страст и моята любов е пеенето. Имам желание да стана известна личност, да стана известен изпълнител. Идеята ми за напред, плановете са да тръгна и да запиша няколко песни и да направя цялостен албум, да заснема видеоклип. Миналата година участвах в един от сезоните на X-Factor, тази година отново съм се подготвил, но стегнато и здраво, с много хубава песен и страхотна хореография, на която ще ги разбия. Искам да ви кажа, че много ви обичам всички, Горна Оряховица, хората, които ме подкрепят, а и тези, които не ме харесват, които не ме подкрепят, също искам да ги поздравя и да им кажа, че аз мога, ще продължавам и ще продължавам все напред и все напред. Това е. Как сте, забавлявате ли се? Да. Страхотно! Здравей, Тони! Акси! Отново! Здрасти! Добре дошъл! Отново най нас! Да. Миналата година си търсеше приятелка, точно. Намери ли си? Не. Имам нужда от вашата подкрепа, от подкрепата на тази публика, която е зад колисите тук. Виж как те изправете го. Разбира се. Ти си. Давай, Боле. Сцената е твоя. Успех! Здравейте на всички! Здравей! Здравейте! Аз съм Томислав от миналия сезон на X-Factor. Аз точно ще я да те попитам, не се ли познаваме от някъде, обаче да. Ти ме изпревари. Нещо специално приготвил ли си ни този път, защото миналия път беше специално? Да, тази година съм заложил на българската естрада изцяло, БГ Естрада. Какво си избрал? Маргарита Хранова, Далечна песен. Охо! Ами, желаем ти успех! Благодаря ви много! Искам да ви чуя, къде са ръцете! Помниш ли онези дни, нощите зелени, там при морските ти си влюби в мене. Вятър бъдеше над нас, тъмно бе морето, нежен беше твоя глас, синьо бе небето. Хайде ви чуя! И нашата песен е зритно, и тя чудесен си ти любов. И нашата чуда се, да съжалявам ли, че спря тая песен, че свърши. Стори ми се дългичка. 2 минути е само. Маргарита Хранова ще се зарадва жестоко. Аз не чух, всъщност чух един или два верни тона от всичко, което ти изпя. Един или два, всичко друго беше, аз не знам, Люси, той май пя втория глас, не знам аз, нали? Точно така, да. На някои места, на много малки места. Бек вокали. Са нагоре беше. Криско? Ами, аз пък мисля, че си доста артистичен. Мен ми да прави доста голямо впечатление, че си освободен на сцената. Има една много голяма прилика в тебе с една доста утвърдена българска звезда отскоро. И това е Джорджано. Аз доста ми запрещава да го за много си. Но според мене, щом си за втора година вече идваш, мисля, че ти трябва още малко време. Според мен на третата година нещата ще тръгнат по-категорично. Мислиш ли, че стане? Каква посока? Искам да знам. Каква посока ще тръгнат нещата по-категорично? Към така следващия Джорджано, може би, нещата могат да отидат. Да, мисля, че вие се забавлявахте доста според мен, нали? Аз предлагам да гласуваме, Маги. Аз категорично казвам не. Кристияне? И аз съм не, този път. Люси.
Може би другата година с повече верни тонове. Не. И от мен имаш едно голямо не. Благодарим ти за участието и ще те очакваме следващата година. Обаче има нещо ново от миналата година, това е хореографията. Хореографията, да. Абсолютно. Беше много по-пусна. И по-активна публика беше тази година. Тази година ми хареса публиката като цяло. Ма тя и публиката те хареса, реагира. Тони направи пореден опит, но не успя. Този път имаше хореография, но друго не. Ще го чакаме отново и дано си намери приятелка. Само напред, защото това е X-фактор.